Здравейте, приятели! Време е да запиша втори епизод на Защо спрях цигарите. Тук имам асистент до мене, който се включва. И понеже това, което записах, идеята на епизод номер 1 е супер важна и всъщност тя ми помогна да спра цигарите с много голяма лекота, така че да не се чувствам, че се лишавам от нещо, ами напротив, да се чувствам, че печеля от това, че всеки един ден аз не пуша цигари, да бъда много по-позитивен. Всъщност това е темата за увереността и затова искам да е малко да я разтегля в това второ видео, което правя. И да дам пак от една идея по-ясен пример, така че който гледа, ако може да разбере какво искам да кажа. Защото ако ти разбереш, ако намериш ясна причина защо трябва да спреш цигарите, ако ти намериш твоята мотивираща причина, така че да разбереш хубавата част от това да спреш цигарите и че всъщност няма нищо лошо от това да спреш цигарите, шанса да спреш е много голям и всъщност нещата са много прости. Това видео е за хората, които са опитвали да спрат цигарите, които искат да спрат цигарите. А ако ти си окей с това да пушиш, моля те, натисни стопа и не гледай това видео. Не си разваляй възможността, момента в който си готов и в който имаш желание да спреш цигарите, всъщност да разбереш тази важна информация. Тази важна информация е, че увереността е нещо, за което всъщност едва ли много често се замисляме в ежедневния си живот, каква важна роля играе в това ние да бъдем щастливи. Нивото на нашата увереност определя качеството на нашите животи. Нивото на нашата увереност определя нивото на нашата щастливост. Така че това, което искам да кажа с цигарите, понеже абсолютно всеки един знае колко вредни са цигарите, всеки един, тя още не знае, но сигурно скоро ще разбере. В момента, в който ти си запалиш цигара, в момента, в който ти изгашиш цигарата, дори, през главата ти съм сигурен, че на някакво ниво минават мисли: ох, направих глупост, ох, навредих си, направих нещо вредно, ама нищо, карай да върви. Вътрешният ти диалог е, с всяка една цигара, която запалваш, ти казваш на себе си, че си направил нещо лошо за себе си. И в такъв случай искам да попитам, ти работиш за това да бъдеш по-уверен или всъщност ти смачкваш твоята увереност? Всъщност ти... Представи си следното нещо. Сравни себе си, когато не си пушил часове наред, когато някой ден си станал, сутринта нещо се случило, не си запалил цигара, до обяд не си пушил. Не се ли чувстваш тогава много по-уверен, много по-надъхан, много по-щастлив? Или момента, в който опитал си се да спреш цигарите, обаче не си успял и почнеш да пушиш, кажи ми след това какво е нивото ти на увереност. Не е нужно. Не е нужно да ми казваш, защото аз знам, че цигарите смачкват увереността. И ще ви дам пример. Аз бях на един уникален семинар, в който хората, семинара беше с Юли Тонкин. Благодарности за него, наистина е много, много голям човек, много голям мотиватор. И видях колко нужна е увереността. Ако искаш да излезнеш да говориш пред хора, ти трябва да си уверен. Ако искаш да правиш неща, да действаш, да се променяш, ти трябва да бъдеш уверен в себе си. Мисъл, увереността е хипер, супер важно качество, което ние трябва да развиваме, което ние трябва да поддържаме. А това, което искам да кажа, че с цигарите, с пушенето на цигари,
ние всъщност смазваме увереността си. Ние смазваме възможността да бъдем уверени, да вярваме в себе си, нещо, което е супер важно. Така че това беше втори епизод. Още доста причини има, които ще искам да синтезирам и да изложа в последващата си работа по въпроса. Много надъхан съм. 10 години се опитвам да спра цигарите. Пуша от 20 години пуша цигари. Сега съм на 35. Добре, сега ще споделя. Имал съм проблем с наркотиците. Много сериозен. Преди около 11 години вече, може би, откакто проблем за мен останаха само цигарите. И сега, когато аз не пуша цигари, наистина се чувствам невероятно. Когато имам силата и моментите, в които се сещам, че не пуша цигари, аз съм супер. В смисъл, може целият свят да ми се смее, може целият свят да си мисли каквото си иска за мене, но аз се чувствам удовлетворен от това, което съм направил. Аз се чувствам наистина супер. И това, че съм бил предупреждение, едно, но сега вече съм пример. В смисъл, аз съм пример за това как се спира хероина. Оп, изненадка, хероина, да, точно така. И аз съм пример за това как можете да спрете също и цигарите. Така че всеки може да... Аз и това е... Цигарите са проблем на ментално ниво. Те не са като хероина. В смисъл, там физиката не е замесена, вярвайте ми. В смисъл, това са глупости с абстиненцията и с кризите. Няма нищо вярно в това, че имаш абстиненция от цигарите, че ти е кофти, че ти е гадно. Има три неща, които или две ли са, или три ли са нещата, които могат да причинят физически проблеми, когато спираме цигарите. Едното нещо е, че когато ние пушиме, ние пиеме много кафета. А малко хора знаят, че никотина или самия процес на пушене, това нещо позволява много по-бързо да бъде разграден кофеина, който присъства в кафето. И т.е. ние когато пушиме цигари, сме способни да изпиеме примерно 4 или 5 кафета на ден, без това да ни се отрази, без да не можем да спиме и да имаме проблеми. Но когато спреме цигарите и продължиме да пиеме същото количество кафе, когато сме пушили, сме пиели 4 кафета, и когато спреме да пушиме, пак пиеме 4 кафета, тогава все едно сме изпили 8 кафета. И тогава ще имаме физически проблем заради факта, че сме прекалили с кафетата, а не заради факта, че сме спряли цигарите. Това е едното от нещата. Другото нещо е, че когато ние пушиме, кръвната захар ни се вдига. Кръвната захар ни се вдига и понеже се получава стрес в организма, всъщност докато пушиш се получава стрес в организма ти, зад бъбречните жлези пускат адреналин и други хормони, които стимулират горенето на мазнините, вдига се кръвната захар. Не съм много добър по химия, но знам, че цигарите причиняват стрес и хормоните, които организма ни отделя като защитен механизъм, всъщност ни карат да се чувстваме добре. Така че ето още една тайничка, къде се крие, защо се чувстваме понякога добре, когато пушиме цигара. Защото в момента, в който ние вкараме тези 7000 канцерогенни и всякакви там материали в нас, организма ни, опа, кукличка, организма ни изпуска хормони, които всъщност бълде. Тоест ние се радваме на нещо, което вече сме имали в нас. Разбирате ли? Смисъл такъв, това е все едно да си купя едно Ферари, да е мое, да го дам на съседа и да му плащам по 1000 евро наем на месец или там по 300 лева наем на месец, че го карам това Ферари. В смисъл такъв, това, което ни кара да се чувстваме щастливи от цигарите, също си го имаме в нас. Това са хормоните, които организма ни пуска като защитна реакция. Така че, първо кафето, не трябва да се пият толкова кафета, колкото когато сме пушили. Второ, сутрин трябва, в смисъл, хапвайте, не се притеснявайте, че ще надебелеете. Хапвайте,
за да поддържаме нивата на захарта и там на елементите в организма си окей. И третото нещо е да се пие вода, да се пие повече вода от преди, когато сме пушили, защото ако както преди, по принцип цигарите, докато пушиме, ние се дехидратираме. До голяма степен ние се дехидратираме. В комбинация с кафето още повече. И когато сме свикнали да пием малко вода, всъщност и продължиме да пием толкова малко вода, както преди, ние можем да имаме проблем и от това. От липсата на вода, от пиенето на много кафета или от това, че не сме хапнали и процесите в нас не са точно както трябва. Така че това беше, приятели. Не искам да прекалявам с информацията. Най-важното нещо е увереността за мене. Това е моята водеща причина за това да спра цигарите. На ментално ниво, там е проблема. Проблема е на ментално ниво. Проблема не е на физическо ниво с цигарите. Вярвайте ми за това нещо. И единственият начин да спреме цигарите истински е да знаеме, че ние печелиме докато не пушиме, а не да си мислиме, че се лишаваме от нещо, не да се измъчваме, не постоянно да си мислиме в цигарите, ох, ама сега само една цигарка, не, чакай, ще удържа и то после ще ви мине. Няма нужда да се измъчваме по този начин. В смисъл, просто си помисли, че сега си по-уверен, сега можеш да постигаш повече неща, можеш да запишеш видео, да споделиш каквото ти е на сърцето, да се разтовариш, да се почувстваш една идея по-стойностен за другите. Това беше. Щастлив уикенд, уверен уикенд, уверена седмица и който е готов, нека да пробва. В смисъл, нека пробвай. Пробвай утре. Пробвай утре, наблюдавай до каква степен е увереността ти. Наблюдавай се. Можеш да пробваш това. Продължи да пушиш и наблюдавай своята увереност. Наблюдавай вътрешния си диалог докато пушиш. Това е. Всеки и значи отговора е във всеки един от вас. Това, което аз казвам, е просто това, през което аз съм минал. Отговорите, които аз съм намерил и които работят за мене, сигурен съм, че могат да проработят и за други хора. Така че с най-голяма благодарност и радост аз споделям тези неща и надъхвам всеки един, който иска да действа. Да действа, да се изследва, да наблюдава вътрешния си диалог и да опита да бъде една по-добра версия на себе си. Още днес, още утре, още следващата седмица. Това беше. Бъдете здрави. Бъдете непушачи.